Здравейте, уважаеми зрители. Минути след мача между Арда и ЦСКА завършил с победа за армейците с 3-1. Лично според мен резултатът обаче не отразява това, което се случи на терена, защото домакините показаха доста напориста игра, доста атакуващ футбол, доста добри неща като тактика, като поведение на терена, но в крайна сметка загубиха. Нови 3 точки за червените, които продължават да са лидер в класирането. Разбира се, с мач по-малко от Лудогорец. С мач повече от Лудогорец. До тук добре. 3 гола. Като че ли обаче повече плод на индивидуалните качества на самите футболисти, на изненадата и на грешките в защита на домакините, отколкото на цялостното поведение на терена. На моменти се беше накъсала играта, имаше доста... На два корнера. Стигаме, прекъсва, но му се не види. Казва, да му се не види, да му се ненавиди. Не мога да кажа две изречения от тебе. Кажи, айде. Два корнера ми. Това как е традиционно два корнера? Именно. Силното оръжие, за което се говори на отбора на Илич, за отбора на Илич, изпълнението на статични положения, действително този път, за пореден път, голове от корнери. Явно отбора на Кърджали така не успя да се противопостави на тези така силни неща, които показва гостуващия отбор. Аз лично смятаме, че включването на зонт отново пораздвижи играта и така създаде повече мощ в атака, повече ударна сила и бих казал дори повече импровизация, колкото и странно да изглежда. Футболистът с такива габарити, изглеждащ доста тромав, дори бавен, но всъщност не е нито тромав, нито бавен, дори на моменти показва доста добра прилична техника и фантазия. Какво мога да кажа? 3 точки, важни точки, но лично за мен играта не убеди. Дори с риск да бъда обвинен, че съм прекалено критичен към армейците, това си е лично мое мнение, което го споделям. Далече от това, което лично не само аз, ами и много така истински привърженици на ЦСКА искат да виждат. И въпреки всичко, успешен завършек на матча. И както така традиционно, може би тази есен ще бъде добра. Все пак има още важни матчове, които никакъв случай не могат да бъдат отписвани. Във вторник ЦСКА гостува на Локомотив Пловдив. Съперник, който е традиционно неудобен, особено когато се играе на стадиона в квартал Лаута. И там е може би най-сериозното препятствие тази есен. Ако успее да го преодолее, спокойно може да се каже, че отборът така е спечелил завиден точков актив. Но продължавам да твърдя и че първенството е интересно, успорвано, има няколко тима, които са на прилично ниво, почти равностойни, борят се. Тук е изключвам шампиона Лудогорец, който видимо и невидимо върви напред. Така или иначе... Като не върви напред, нека да написаме, нека да не слагаме предварително. Да върви. Ами това ти казвам, видимо, невидимо, някои невидими неща се стават видими на терена под различна форма. То са видими само за съдиите някои неща. Именно. Фалове, не знам дали трябва да го отписам Лудогорец, в смисъл да се го слагаме директно така служебно на първо място. Добре, Жоро, как да не го сложиш, нали виждаш? Вкарват ти в 11-та секунда, отива и измисля си някакъв фал, айде да... Ами да, то там ние колко гола ще им вкарат, ми колко ще им признаят на съперниците. Тогава се чудим да направим изварено издание на Кота Спор. Може би трябваше да го направим. Защото действително беше очевадно това нещо. И така иначе аз не получих някакво логично обяснение за действията на съдията. Логичното обяснение може би се крие в невидимото предимство на шампиона. Трябва да питаш Виктор Каша. Еми да го питам. И да го питам, едва ли ще ми отговори. Виж, колко е, колко витиевато се отговаря на въпроса на ситуация, която само на него му изнасят. Лошо е, че това разваля така вкуса на футбола. Колкото нали, и да е ниско нивото на родния шампионат, пак има, стават матчове. Казвам, тази година по-равностойни отбори, няколко, които се борят. Има така малко повече, така да го кажа, повече тръпка, повече интрига в първенството. Като се знае обаче, че шампионът е предупреден още преди да е почнал първенството, ето това някакси една така горчив привкус. Идва в мен, при теб не знам. Бе, ти кажа, днес точно ви пък не е много добре говорите за съдиите. Ами няма какво да говорим за съдиите. Ако е станало, аз
нямам нищо против. Гледах там положението от засада няколко пъти, което беше свирал на, на Арда. Много е имагинерно. Много е имагинерно. То зависи в кой момент точно от паса са пуснали линиите. Как са ги калибрирали? Ако има засада, е там... много, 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 много. Стига, това един милиметър, сега дай ще го броим за засада. Вярно е, съгласен съм сега, значи, ако има засада, аз смятам, че стъпалото на футболиста. Не, не може да го видя добре. Не е сериозно това нещо. Аз в никакъв случай не твърдя, че трябва да се свири и за ЦСКА. Напротив, ако... искам да се оставят отборите да играят и да се свири 50 на 50. Разбира се, никой не може да свириш 50 на 50. Защото все пак свири човек, т.е. да беше введена и вара системата, която за какво ли бе въведена всъщност? Те някои от нашите съдии точно там се окъкват, защото се опитват 50 на 50 да свирят. Като сгрешим за единия отбор, да, почваме с компенсациите. От 50 на 50 разбирам да свирят това, което виждат, а не това, което трябва. Разбираш ли ме? Може да видят, може да объркат. Човешко е да объркат. Почти съм убеден, че ако това положение беше за ония отбор абонирания, ами, щеш да го отменят. Щеш да го отменят. Ти видя на Ботев как го отмениха. Нека фал, който толкова да огледам, той е фал, не може да го видя аз. Имам предвид, че ако абонираните бяха вкарали такъв гол, ще се признае. А, това, да, се обърках пак. Щяха да дръпнат малко, да изтеглят чертичките. Тоест нямаше, да. Поли го казах. Ще да отменят засадата. Те всъщност... Ако беше в техен ущърб, пак щеше да се го такова. Пак щяха да се го отменят. Да, ще да отменят засадата. Да. Ако беше техен ущърб, ще се ясно. Винаги се свири в правилната посока. Абсолютно. Категорично. Отделно днеска имаше две ситуации за Дуспа, за Арда. Не мога да твърдя. Възможно е. Конкретно за тези ситуации. Едно удърче в главата, едно задържане в наказателното поле. Удър в главата, кога имаш преди удър в главата? При 0-0 още. Сега, не казвам, не твърдя, че е 100% дуспа, ама... Тоест искаш да кажеш, че съдята подкрепеше червените? Нищо не искам да кажа. Казвам какво съм видял. Добре. Аз па ти казвам, голям противник съм това, да съдята подкрепя който да е бил. Да свири 50-50, но това, което вижда. Това, което вижда, пак казвам, човешко е да се сгреши, не може да е безкрешен съдията. Движа се, футбол е динамичен спорт, понякога има положения, които са много тънки. Но в случая, когато става въпрос да се свири само за един отбор, е тогава вече... Аз продължавам да не разбирам, значи има там една формулировка, кога мога да се използва ВАР при очевидни грешки съдийски. Значи в едната ситуация няма очевидна грешка на съдията, разглежда се ситуацията, отменя се гола. Защото е в правилната посока. Еми, винаги посоката е една. В другата ситуация няма очевидна грешка, не се разглежда. Значи преди години имаше един постулат, всяка линия успоредна на априлската партийна линия е правилната. Е права линия. Тук може би всяка линия успоредна на разградската зелена линия е правилната. Да не използвам груби думи, не искам да използвам груби думи. Тук не казвам, че Разград си няма своите достоинства, Лудогорец си ги няма, има си ги, има силни футболисти. Просто защо трябва да се подкрепят? Ето това не мога да го разбера. Според мен това грачене срещу съдиите през седмицата от и от ЦСКА София, и от между другото много интересни отбори скочиха срещу съдиите. Пак казвам категорично, българското съдийство е ужасяващо. Е, добре, но... значи всяка година говорим за това съдийство, вече не знам колко години става. Но много интересни отбори. ЦСКА София, Ботев Пловдив, Берое, днеска Черно море. Едни такива, които преди 89-та бяха в един по-особен кръг. Айде сега не да търсиш под вола телеса. Айде, да кажем с предшественика на ЦСКА София. Търсиш под вола теле в момента. Не би сам... Предшественика на ЦСКА София. Значи този отбор ЦСКА София, какво има общо с... армейското формирование преди 89. Това въобще няма нищо общо с ЦСКА. Добре, да не говорим, прекрасно, да... прекрасно, аз го казах същото. Какво казах преди малко? Казах същото, което го повтори, обаче ти държиш да кажеш, че това е. Аз какво казах преди малко? Какво общо има с този отбор? Армейският отбор, който идваше добре. Ма до само казваше. Ма само казваш ЦСКА. ЦСКА му казвам, разговорно си го казвам ЦСКА. На телевизора как го изписват? А питай диемите. Защото диемите, вестниците повече как го изписват? Сайтовете, колегите?
Кой както иска да си го изписва. Добре, сега, значи, окей. Факт е, че отбора се казва, да, ЦСКА София. Да, ЦСКА София се казва, аз го казвам ЦСКА, обаче е разговорно. Какъв е проблема? Какъв е проблема? Защо виждаш проблема в това нещо? Защото много сме почитатели всички на истината, ама... Но какво лошо има истината? Както видя, самия репортаж, който аз го написах, си го написах с ЦСКА София в сайта. И защото така го пишем в сайта? Еми, пишем го в сайта. Окей, 300 пъти сме говорили по темата, това е ЦСКА София. Колко пъти я ти го повтарям? Използвам го ЦСКА разговорно. Караш ме сега се оправдам за неща, които са направо абсурдни. Никой не те кара да оправдам. Се обяснявам за някакви работи, сега що казвам на ЦСКА, ЦСКА. Моля ти се. Питам те, що казваш на ЦСКА, София, ЦСКА. Ние що казваш на ЦСКА. Току що ти кажа, че този отбор няма нищо лошо с армейския отбор. Да, изкупил активите, приемник е спортен приемник. Сега за юридически приемник е малко... Малко добре, така сложна... Размиваме за пореден път, размиваме... Еми размиваме, защото ти сега този отбор, он е отбор, взе да кажа Черноморе, Ботев, Пловдив и кой беше още там, и Берое. Всъщност Берое не знам да са били тогава в... По-скоро ти... Е, не бе. В аурата на тогавашния армейски клуб. И ти намираш ви, че... Някаква Велчова завера 30 години по-късно. Не, не говоря за завера, казвам само, че е случайно съвпадение. Той Венци постоянно лая също срещу съдиите. Казвам само, че е случайно съвпадение. Венци постоянно лая срещу съдиите. Спартак, Варна, режат им живо месо на Спартак, Варна. Добре, Спартак, Варна също им режат живо месо. И хората и те се опакват хората. Режат им, да. В варненското дерби бая живо месо му трябваха. Сега един матч. Един матч. Че две дуспи можеш да се дадат на Черно. Един матч. Стига да ставаш дребна в казвам ти. А по принцип, значи нашите съдии почвам да си мислят, че почват и да грешат, защото вече натискът е огромен. Ами това ти казвам, ето реваха, днеска ми подменено гол, че две спорни ситуации, кие така ги подминаваме. Хубаво. То беше голям рев, голямо чудо. Добре, хубаво. Иначе сме за правда и за свобода. Добре, хубаво. Какво са виновни футболистите за това? Аз не казвам, че са виновни. Казват и матч се разигра, да, Гварда играха много добре. Поздравление за което, поздравление за Тунчев. Казвам, само че явно имаше ползал. Ама сега да кажа, че четирите отбора едва ли не пак ги обединява. То нямаме войска, нямаме вече, ти ми говори, че ми нямаме войска. Ние аз това започнах с това, че българското съдийство е потресаващо. Айде да свършваме, че... Потресаващо? Естествено, че е потресаващо. Как ти казвам, винаги съм искал да свирят 50 на 50, но според сърцето и това, което виждам. Затова почнах. Не, че защото не е прекрасно съдийството, а пък ти е видиш ли на пух да могат да ги толерират, не. Но все пак ефекта е видим. Еми ефекта, видим, не видим, управление няма. Това е моето мнение. Каша и не знам кой трябва да дойде. Не знам кой трябва да дойде. Ми не знам, ама кашата може е голяма. Може би някой съдя от Северна Корея. Кашата е голяма. Някой шеф на съдиите от Северна Корея. Да прилага по-различни методи. Не знам обича. Не знам тук дали ние го няма го по българят. Възможно е. Като види малко така по-така нещата. Добре, викам да приключим. Говори спокойно, де да викаш. Е, какво да говоря спокойно? Не викам, чакай малко. Опасна работа си, честно. Хубаво, поне става интрига в преданието. А утре ще питам също ЦСКА. 1948. Също ЦСКА. Не. Добре, ние едно от тези... Айде също ЦСКА число. Айде, това ли искаш да чуй ЦСКА число? Не, просто ние едно от тези, ЦСКА не друго. Ама стига си ми надувал главата сега. Колко пъти да ти казвам вече, че е така, бе? Но все пак Гриша Ганчев изкупи активите на другото фалира от дуресто. Сега и ние същия работи говори вече. Хвала. Айде, твое се предаването. Еми казвам, стига вече, ставаме досадена хора. Еми казвай. Айде, приятна вечер.